Здравейте, аз съм Петко, а това е Рацио подкаст, нашето седмично издание с Никола Киреков, където разглеждаме най-интересното от света на науката през изминалата седмица. Днешният запис се осъществява с подкрепата на нашите щедри партньори. На първо място може да започнем с Националният фонд Култура и програма Публики, които щедро ни подпомагат през тези трудни времена. Разбира се, компанията Мелън. Компанията Мелън през 2020 майче беше обявена за най-добра софтуерна компания, българска софтуерна компания на годината, и в момента си търсят таланти като вас. Така че може да проверите, Мелън. Хората се интересуват от наука и подкрепят нейната популяризация, използвайки нас за мегафон. Нали така, Никола? Надявам се. Надявам се. Разбира се, благодарности на нашите патреони, на всички вас, които ни подкрепят в сайта patreon.com/RACIOBG, ако искате и вие да го направите. Може да го направите по всяко време с един клик. Мисля, че даже вече, Никола, имаме и така, един support бутон на нашата веб страничка, което доста повече улеснява нещата. Днешният запис е малко по-различен от предишните, тъй като за първ път, Никола, се първо записваме на живо, което е супер странно да гледам кристалните ти разкошни очи. Да, а не през странната разделителна способност, която ни позволяват мониторите. Точно така, да не говорим, че рядко си пускаме и камерите, защото сме по пижами, мърляви и, например, и коли не. Така че за мен е освежаващо, Никола, за първ път. Така, от много време се радвам, да се говорим. Аз много се радвам, плясъка на очите ти е много различен. Човек става в 6:20 и седял в трафика час и половина, Никола. Да. Така че, като изключим всички тези битовизми, с които се така срещаме рано сутрин, навън времето е прекрасно, настроението ни по всичко личи е добро, Никола, и ти се усмихваш, така че подозирам, между другото, че усмихката ти се дължи на това, че и днешния епизод ще започнем активно и ще завършим най-вероятно активно с космос. Много обичаш да наблягаш на тая тема, обичаш височините явно. Ами да кажем, че това от една страна, от друга страна наистина най-свежите новини през последно време идват именно оттам, което не е никак лошо всъщност. Крайна сметка, крайно време е вече да обърнем много по-сериозно внимание на този необятен хоризонт, който има тепърва да изследваме, а и да се адаптираме към неговата действителност. Само преди да започнем, един кратък дисклеймър към нашите слушатели и вече зрители, и особено по-скоро към нашите слушатели. Този епизод ще бъде релиснат и като нормален аудиозапис в нашия подкаст канал. От време на време, тъй като все пак е видеоподкаст, ние ще адресираме хората да погледнат нещо на екрана и така нататък. Предполагам, това ще бъде леко объркващо на хората, които просто ни слушат. Както винаги, всички изображения и източници на информация ние ги споделяме след това като източници към нашия подкаст, но ако все пак бихте искали да видите тези картинки в момента, в който ги обсъждаме, пуснете си видеоформата на подкаста, ако това ви го позволява. Това ще се случва в YouTube, нали? Така, там ги пускаме нещата. Да, ако искате да видите красивите ни лица, освен тежкия ни баритон и на двамата. Уха! Добре, Никола, с какво искаш да започнем тази седмица, приятели? Какво става в космоса? По стар обичай, тъй като знам, че много обичаш, ще започнем с нещо от SpaceX. Знам, че си им страшно голям фен, особено на техния SEO. Сарказма ти е почти недоловим, между другото. Знам, че много обичаш Илон Мъск и неговият неповторим инженеро-милиардерски чар. Първите новини идват действителност отново от SpaceX, които постигнаха пореден успех на 3 юни от Кейп Канаверал. Беше изстрелян техния товарен космически кораб Cargo Dragon, който е вариант на Crew Dragon, само че само за товари, може да пренася доста товари, той доста често прави, основно към Международната космическа станция. Беше изстрелян на борда на Falcon 9, първата степен на ракетата, като много важен товар беше на борда на Cargo Dragon. Там бяха първата пратка от системите за новите соларни панели на Международната космическа станция, за които вече сме си говорили веднъж. Това е първата от общо три такива доставки, които ще се направят. Между другото, астронавтите от месеци подготвят станцията за
пристигането на новите соларни панели и новите батерии, които ще сме над старите, като те имаха доста такъв работа извън станцията, extra vehicle activities, които, както знаеш, те са и доста рискови, не се работи много лесно извън Международната космическа станция и освен това, докато са извън станцията, астронавтите са доста уязвими на поражение, например, от космически отломки. Те извършиха няколко такива extra vehicle activity, които подновиха част от инсталацията, която е необходима на новите панели. Така че доста от работата вече е свършена във външната част на станцията. Иначе новите соларни панели са произведени от две големи компании. Едната е известна, Boeing, но тя работи в партньорство с още две частни компании, Spectrolab и Deployable Space Systems, като тъй като мисията беше наистина от критична важност за функционирането на системите на Международната космическа станция, беше използвана чисто нова ракета Falcon 9. Както знаеш, SpaceX рециклира първите си степени, но тук в случая риска не си заслужаваше, беше използвана първа степен, която беше чисто нова, която, разбира се, успешно след това се приземи и много интересно. Разбира се, вече се приземи. Точно така. Те буквално доста време не са имали попалени такива кацания, но най-вероятно, много интересно ми се стори на мен, най-вероятно тъкмо тази първа степен ще бъде използвана за изстрелване на следващия екипаж на Международната космическа станция, което ни беше доста забавно, че не искаха да рискуват с рециклирана първа степен за соларните панели, но виж, за астронавтите може. Хората са заменими, така ли излиза? Не знам, ти сега като каза за Spacewalk си спомних за този случай с как се казваш, италианския астронавт Лука Пармижано, искам да кажа по някаква причина. Лука Пармитано, май се казваше човек. Тъй като нали, ти спомена колко са всъщност опасни тия спейсвокове. Имаше един такъв случай, бяха пак излезли на някакъв ремонт, какво беше пак на Международната космическа станция, когато неговият костюм или по-скоро неговия скафандър, не знам дали даже ползвам правилната терминология, започна се пълни с вода. Не знам дали си го спомнеш този случай. Не, но доколкото знам, вода използват за да охлаждат охладителната система на астронавтите, която е нещо като водна риза под костюма им, вероятно се е получил някакъв. Да, имаше някаква повреда и нали, реално скафандър е започнал да му се пълни и съответно там започнали са някакви там протоколи за такива аварийни ситуации. Доколкото си спомням, в момента, в който той вече се е прибрал, нали, успели се да го приберат в Международната космическа станция, водата вече му е била стигнала над носа и така над ушите. Сиреч почнала е да навлиза вече през всякакви отверстия. Бил е буквално на косъм да се случи един от най-сериозните инциденти, свързани с такива екстра, как го казвате, vehicular, от vehicle activities. Да. Ужасяващо, наистина. Тия спейсвокове в комбинация с този физиологичен ефект, в усещането, че постоянно падаш всъщност в орбитата на Земята, поне толкова. Така си спомням, че астронавтите го описват, нали, като постоянно падане, докато си във въздуха. Вече бидейки извън станцията и с тази страхотна гледка и към Земята, и към Луната, и околните звезди, сигурно е доста разсеиващо, но те са доста добре тренирани астронавтите. Да, наистина. Знаят какво да правят, знаят как да го правят достатъчно бързо, за да минимизират рисковете и, разбира се, както и ти посочваш, имат и аварийни протоколи в случай, че нещо се обърква. И е цяло чудо, ако трябва сме честни, че до сега не сме имали жертви. Да. Еми, не знам, работят с страхотни екипите и инженерите на SpaceX очевидно вече са докарали едно ниво на съвършенство. Така да предстои да видим. Но като казваш за тия форми на изстрелване, сега съвсем наскоро имаше и някаква новина, че те изграждат и различни типове платформи, на които да се приземяват, една от които щяла да е във вода, което означава, че тя ще е подвижна. Именно. Всъщност, това как ще го свършат? Мисля, тя ще трябва да се... Нали, пословично трудно да приземиш самолет, примерно, на самолетоносач. Нали, на нещо, което е в движение. Пък си представям, вече с ракета е съвсем... Е,
Те от SpaceX вече имат две такива водни платформи, на които си прибират част от бустерите, първите степени на Falcon 9 ракетата. Това не е нещо ново за тях, вече го правят достатъчно добре. Да, те ги прибират с тях, но имаме ли кацане на подвижна платформа до сега? Разбира се, смисъл, по-скоро имаме кацане, но нямаме излитания. А, излитани, окей. Okay. Това е всъщност голямата промяна в SpaceX, че те искат да разработят система от такива платформи, които да могат да се извеждат в свободния океан, където с помощта на които да изстрелват вече своя голям кораб, Starship, и то на неговите орбитални мисии, когато той ще бъде със своя бустер Super Heavy. Тъй като цялата тази система, тази ракета от Starship, гигантския Starship, който е голям, колкото там не знам си колко, 15 етажа. Ето са корабите, които ще пътуват до Марс, реално, нали? Точно така. И също така Super Heavy, който пък е нещо още по-голямо, още по-високо, на който ще има, мисля, че вече обявиха от SpaceX, че ще има общо 29 в едната си конфигурация двигателя, а в другата конфигурация 32 двигателя. Значи цялото това нещо, цялото това чудовище, се представяш колко и гориво има на борда и съответно то ще представлява доста сериозна заплаха за околните населени места и затова по-безопасният вариант би бил то наистина да се изтръва от океана. А, поради тая причина ли го правят? Това е една от причините. Другата причина е, че бидейки в океана, съответно ти можеш да се изместиш още по-на юг, като идеята е да си възможно най-близо до екватора. Изстрелванията по екватора са най-енергоемки от гледна точка на разход на гориво. Защото се използва скоростта на въртене на Земята и така нататък. И затова повечето ракетни космодруми се намират в възможно най-добрата близост на дадена държава до екватора. Съвсем наскоро, извинявай, пак една скоба да отворя, знам, че обичаш да те прекъсвам. Отворих списък на съществуващите космодруми и сега не знам каква е точно дефиницията. Те бяха разделени на такива, които могат да изстрелват ракети с определен обем, такива космодруми, с които се изпращат човешки мисии и така нататък, но им изненадаме огромното количество площадки, които има по света, в много странни страни при това. Дали? Като изключим там Френска Гаяна, която е ясна, нали, че там се изстрелват ракетите, Ариана на Европейската космическа агенция, но страни като Алжир, включително и площадката в Ахтопол, между другото, се води космодром. Оттам изстрелват такива метеорологични ракети за градушки. Но явно, че е и готова платформа и за нещо друго. И доколкото знам, тя е била подготвена и дори за експериментални ракети, такива, които като любителски, които да се тестват различни конфигурации и различни нови варианти и макети на двигатели. Тя може да се използва за това. Въпросът е, че последно време не се. Да, учудващо. Но искрено се надяваме, знаеш, с теб познаваме един страхотен, амбициозен млад инженер, който разработва различни двигатели. Той не си пада много по химическото задвижване, но надявам се съвсем скоро да започне да изстрелва и свои модели. Да, човек гледа напред. А какво стана с този новия руски космодром? Те нали строяха нещо, с което да заменят Байконур? Байконур мисля, че найма му беше 115 милиона. Той вече е готов. Новият космодром, руския космодром е готов. Не си Плисецки беше. Не си спомням къде беше, но е на руска територия. Идеята е точно да се намалят разходите. Да се еманципират. Което пък е странно, тъй като те, нали, освен че Русия няма излъз на топлите морета, което нали, по някакъв начин е... Най-голямата държава няма излъз на топлите морета. Така, да. Поради тая причина не могат да изградят нали, съответно и Сим флот и да упражняват глобалното влияние, което знам, че мокрите сънища на Путин са свързани с тази идея. Но техните космодроми са доста на север, което вероятно ги прави, имайки преди какво каза преди малко, ги прави. По-неефективни. По-малко ефективни, да кажем. Ефективни, да. Еми, не знам. Ще си построят един в Сирия, най-вероятно съвсем скоро. Очакваме го с нетърпение, нали? Иначе, както казахме, самия Елън Мъск по-рано тази година обяви, че е закупил вече две големи пенсионирани нефтени платформи, които смята тотално да промени начина по който те изглеждат и те да бъдат използвани като бъдеща платформа за океанско изстрелване на ракети. Те ще са тия огромните конструкции. Аз мислих, че ще от кораб това нещо. Не, никакъв кораб. От кораб се правят приземяванията сега, тези малки платформи. Едната мисля, че се казваше I Still Love You.
А другата не си спомням как беше, те са доста забавни имена, но всъщност новите гигантски платформи трябва да поемат тягата на това чудовище, за което споменахме по-рано, като съответно те трябва да бъдат достатъчно стабилни, какво по-стабилно от нефтена платформа в океана. Съответно тези две платформи, той даже е решил вече как ще се казва, те ще бъдат кръстени на спътниците на Марс, разбира се, тъй като погледа на SpaceX винаги е насочен към червената планета. Едната платформа ще се казва Phobos, другата ще се казва Deimos. По-интересното беше, че малко по-рано фен на компанията релизна, нали, пусна един свой рендер, в смисъл модел на това как би трябвало да изглежда платформата Deimos, която е в най-напреднал стадий на разработка. И малко след като беше обявена тази картинка, нали, общността се събра да гледа, да коментира колко страхотно изглежда, и самия Мъск се намеси в разговора под тази картинка, като той каза, че Deimos е вече в много напреднала фаза и съвсем скоро ще може да почне да се използва, като най-ранната дата за изстрелване от там според него е още до година. Така че съвсем скоро можем да видим нещо подобно. Иначе трябва да кажем, че прогреса на SpaceX не е само свързан с платформите. Нека да си припомним само какъв умопомрачителен прогрес има в площадката на Бока, край малкото сърце Бока Чика, край Тек в Тексас. Буквално всичко там, на тази площадка, започна от едно голо поле с една регионален път край него, преди две години, когато първият прототип за тестване на Starship, той се казваше тогава Starhopper, който хората оприличаваха на хамбар, нали, летящ хамбар, му казваха хората, се базикаха, но всъщност летящия хамбар се издигна на 150 метра и кацана доста леко, без абсолютно никакви проблеми. Тук съм ти показал едни снимки, как изглежда базата тогава, как изглежда в началото, после при разполагането на първото оборудване, свързано с изстрелването на Starhopper. Обаче от тогава разрастването е огромно. Тези снимки, които виждаш тук, са вече от 2020 и 2021 година. Базата вече носи култовото име Starbase. И буквално година след началото на строежите там, те направиха и първият голям вече модел, подобен по размер на реалния Starship SN4, който между другото се взриви при един от тестването на тестовете на налягането в неговите резервуари, но нещо не е издържало тогава, още технологията на на заваряванията, които използваха. Те използваха няколко различни методики, тестваха. Това е момента да изгърмиш нещо, просто за да видиш какъв е лимита на технологиите ти. Но от тогава вече имаме напълно успешен полет на SN15, нека си припомним. Имаме абсолютно готов за полет SN16 към момента. Готвят, както споменахме, Super Heavy, моделът BN3, който ще бъде най-вероятно първия, който ще полети с 29 Raptor двигателя. Строи се, между другото, на площадката в Бока Чика гигантска кула, която между другото е доста напреднал стадия, и съвсем скоро, буквално преди дни, те обявиха, че третия сегмент е готов, може да бъде поставен. Тази кула за какво? Тази кула, Петко, ще бъде използвана с цел да се минимизират рисковете при приземяването на Starship, да не се използват крачетата, които са слабото място на този гигантски кораб. Ами по-скоро той, докато каца, да кацне в непосредствена близост до кулата, където едни клампи да щипнат кораба и да го хванат преди да е докоснал земята, което е потресаващо, наистина. Мисля, че е едно от най-впечатляващите неща, които сме виждали, свързано с изстрелване на ракети, ако това нещо се случи. Тази ракета, тази кула в момента се изгражда с помощта на втория по големина кран в света, който някои наблюдатели, включително инженерите от SpaceX, наричат Франкенкрейн или Франкенкран. Като освен този кран и кулата се строят и много други допълнителни оборудвания. Базата се разширява буквално с
всеки изминал ден, строят се нови резервуари за подготовка на гориво. Това са тези, които са свързани с охлаждането, изпарението и рекондензацията на горивото преди то да може да бъде използвано на ракетата, което, с което, разбира се, ще се повиши капацитета на ракетите, на базата, да може да изстрелва по няколко ракети, да може да го прави много по-бързо, каквото и намерението на SpaceX по принцип в тяхното развитие. Като се планира допълнително разширение, би трябвало на края базата да има две такива гигантски кули и две отделни площадки за изстрелване, като междувременно пък Мъск обяви, че вече споменахме, 29 Raptor двигателя са необходими за една супер хеви степен, като те най-вероятно нямат толкова и в момента, но Мъск обяви, че буквално в момента в базата им за производство на двигатели се строи по един Raptor двигател на всеки 48 часа. Те са в усилена работа, в период на ускорение на работата си. Тази база, където се строят двигателите, всъщност е централата на SpaceX в Халторн, Калифорния. Оттам готовите двигатели отиват пък в Макгрегор центъра, на SpaceX една от базите, за да бъдат тествани и едва тогава се транспортират на площадката на покритата Чика, където се поставят, разбира се, на ракетите, които ще обслужват, като тази база в Макгрегор също беше апгрейдната. Буквално преди дни те обявиха, че имат два нови стенда, които им позволяват да тестват два пъти повече двигатели наведнъж. Горе-долу тестването на един двигател не е около 24 часа. Цялостно ускорение, скелъп на работата на SpaceX. Ще видим това до какво ще доведе. Те планират орбитален орбит до края на годината. Както знаем, те винаги са били свръхоптимистични графиците си. Но да видим. Еми да, то в един момент това ще се превърне в някаква космическа гара, вероятно. Ами да, съдейки ние, мисля, че в един от епизодите преди няколко седмици си говорихме и за техните така, доста оптимистични планове за това какво количество хора и колко кораби искат да изстрелват. Беше нещо фрапиращо, примерно 5-6 кораба на седмица или нещо от този сорт. Така че това е само началото за тях. Да видим докъде ще достигнат и колко време ще им отнеме да адресират тези си амбиции. Еми, не знам, ще ги наблюдаваме. Както винаги, ти няма да пропуснеш да ни държиш up to date с тази информация. Кажи малко сега за фундаменталната наука. Научихме ли нещо много за Вселената през последните години? Преди ти кажа нещо за фундаменталната наука, за да не кажат хората, че сме изцяло поляризирани и си говорим единствено и само за постиженията от Татък океана на американците и основно на SpaceX компанията. Не. Ще си кажем и няколко думи за това какво правят и руснаците в момента, какво планират те. Те подготвят, между другото, както знаеш, в момента има един доста сериозен конфликт между руснаци и американци. Руснаците заплашиха, че искат да се оттеглят от Международната космическа станция. Те първо обявиха, че 2025-та ще бъде датата, от която ще се оттеглят тотално. Като последно време вече дори заплашват, че това ще стане буквално до края на годината или нещо такова, ако не бъдат вдигнати различни санкции, които американците са наложили на различни руски космически компании, така че там има някакъв конфликт, който тлее, но спрямо първоначалните планове, в момента руснаците подготвят за пенсиониране един от модулите на Международната космическа станция. Това ще бъде първият модул, който ще бъде пенсиониран изобщо. Това става дума за модулът Пирс, който беше изстрелян през септември 2001 година. 20 годишен. 20 години, да. Хората си сменят колите по-често. Колата ми е по-нова, да. Точно така. Колко модул имат руснаците, между казва? Един, кои бяха там? Пирс, Заря? Заря, Звезда, смисъл доста са. Не мога да ти кажа директно сега на изуст. Иначе, по-рано споменахме, нали, за подготовката за смяната на соларните панели на Международната космическа станция, но всъщност двама пък руски астронавти също са работили извън базата в тежка подготовка за отделянето на модула, вече окончателното му отделяне и от системите на Международната космическа станция. Той ще бъде, в интерес на истината, съместен от нов модул, който се казва модулът наука, който се подготвя от години. Той е напълно готов. Чакай, те ще се оттеглят от станцията, обаче но ще трябва сложат нов модул. Еми, това са по принцип част от плановете. Те блофират, значи.
че ще се оттегля. Ами, ще видим, нали, как ще се развие тази ситуация. Знаеш, това е доста свързано с политика, но... 5 модулите, извинявай, пощо го проверих. Но всъщност новия модул беше, по принцип, модулите и изстрелванията им, скачанията им и така нататък, те се планират години предварително. Това не е нещо, което се случва от днес за утре. Модулът наука се подготвя наистина от години. Той ще има много повече апаратура, много повече пространство и много нови възможности ще даде за руската наука и да се провеждат различни научни експерименти на борда. Иначе Пирс до сега е използван за скачане с космически кораби, но вече не се използва толкова много за това. Това, както казах, ще е официално, първи официално пенсиониран модул на Международната космическа станция. Стария модул е свързан с Звезда, именно модула. И той ще бъде освободен и ще бъде изведен по посока на Земята, където той ще изгори в земната атмосфера. Най-вероятно това ще се случи някъде след 17 юли, като това ще бъде синхронизирано и с изстрелването на новият модул наука на борда на ракета Прогрес. Като Протон, прощавай, но пък кораба, товарният кораб Прогрес, който в момента е свързан с Пирс, ще изтегли Пирс буквално на буксир. В принцип модулите Прогрес са за еднократна употреба. Те тъй иначе изгарят в атмосферата, но той сега ще изтегли заедно с себе си въпросния модул и той ще изгори в атмосферата. След това ще дойде модула наука, който тежи 20 тона и има 70 кубически метра вътрешно пространство. Интересното е, че за разлика от апартаментите тук на Международната космическа станция важна е кубатурата, а не квадратурата, тъй като могат да се използват всички цялото пространство. Там няма общи части. Не да, видя. Няма. Точно така. И между другото, на борда на наука, на борда на нов модул, ще има и нова роборъка. Втората роборъка на Международната космическа станция. Освен Canada Arm. Canada Arm. Новата роборъка е изработена от Европейската космическа агенция. Така че тук виждаме чудесен пример за колаборация между старите партньори Европа и Русия. Аз не знам, аз съм тотално объркан. Хем ще си тръгват, хем нови неща ще слагат, а заради това I call on their bluff. Ами ще видим, при всички случаи настоящата ситуация явно не им е много изгодна. Те са в позиция да притискат, така че ще видим. А всъщност това как ще се отрази на цялостната операция на Международната космическа станция? Оттеглянето на Русия. Ами със сигурност ще увеличи доста разходите, тъй като в момента те се разделят до голяма степен между двете държави. Основните спонсори на най-амбициозни и скъп проект на човечеството в момента, ако съберем целият разход за всичките му години експлоатация. Не се знае какъв ще бъде режима на достъп до тази станция. Най-вероятно руснаците, руските астронавти тотално ще загубят достъпа си до Международната космическа станция. Не се знае какво ще се случи с руските модули, дали контрола им ще бъде изцяло поверен на НАСА и на партньорите от Европейската космическа агенция и другите агенции, JAXA и Канадската космическа агенция. Не е много ясно какво се случва. Амбицията им е да си построят собствена станция. Точно така вече казахме. Те ще изстрелят първия си модул на новата си космическа станция според техните планове още през 2025 и до 2030 трябва да е готова. Странно как се намесва политиката. Тук аз не го виждам чисто економически как работи това нещо. Добре, но... И аз не знам. Със сигурност е много по-евтино... На националната гордост. Много по-евтино е да се поддържа една голяма станция, отколкото всяка държава да си има своя малка. Неприятно. Кажи за фундаменталната наука се. Така. Сега за фундаменталната наука. Какво се случи? Остатъка от програмата си ще посветим, Петко, на планетарна астрономия. Ще си говорим за много интересни неща, които се случват около открития и изследвания, свързани с планетите на Слънчевата ни система. Най-голямата новина тази седмица дойде от НАСА отново, която обявиха от НАСА, че след огромна пауза най-накрая ще изпратят мисия към Венера. И то не една, а много интересно. Ще изпратят цели две различни мисии, които бяха обявени. Двете мисии се казват Da Vinci Plus и Veritas.
Като първо, преди да кажем някои думи, преди да обясним за новите мисии, да кажем някои думи за любимата ни планета Венера, която всъщност е и най-близката по размер планета до Земята. Тя буквално е нейна посестрима, или по-скоро, нека кажем, една адска версия на раят Земята, нали? Тъй като тя е доста агресивна, нека кажем няколко нейните характеристики. Тя се върти около оста си под часовниковата стрелка, за разлика от почти всички други планети в Слънчевата система. Денят на Венера е по-дълъг от годината, а температурата на повърхността е над 450 градуса, което е и най-високата температура, по-висока отколкото на средната температура на Меркурий. Заради парниковия ефект, създаден от доста плътната атмосфера, която има с огромно съдържание на въглероден диоксид, 95% всъщност се поддържат тези адски условия на повърхността. Атмосферното налягане на повърхността е 92 пъти това на Земята, което отговаря на налягането в океана на дълбочина над 1 км. На високо обаче температурата е доста по-приятна, така близките 25 градуса, почти комфортно, обаче за сметка на това има облаци от сярна киселина, които биха разградили и корозирали крехките ни тела и, както разбира се, и на нашата апаратура. Така че, независимо къде се намираме на Венера, винаги ще сме мъртви, Петко. Ние за Венера, между другото, си говорихме предния път, когато НАСА беше обявила някакъв конкурс за разработката на дронове, които не дронове, ами всякакъв тип апарати. Един от предните пъти, да. Така, които не разчитат на електроника, всъщност с чиста механика. Изцяло да механични ровери, които евентуално да могат да издържат. Някакъв стимпънк, стимпънк нещо. Да, не мога да се спомня в кой епизод беше, но ако искаш, може да реферираме към него, тъй като наистина са много интересни. Ще сложим референция в описанията, разбира се, но тези ужасяващи условия, както каза ти, разбира се, не позволяват и да се изпратят ровери, тъй като по-голямата част от електрониката не би издържала повече от няколко часа на повърхността. Та това са част от пречките в миналото да бъде изследвана Венера, въпреки че тя наистина е планетата, която най-много наподобява на Земята. Много е близка и по маса, и по гравитация, по размер, почти по всичко. След успехите на серията от мисии Венера на Съветския съюз, които между другото са доста по-напред от НАСА в изследването на Венера, през 1989 от нас изстрелват орбиталният апарат Магелан, който с помощта на проникващ радар е успял да направи първото пълно картиране на повърхността на Венера и установил, че Венера и повърхността й е осеяна с кратери, с останки от древни вулкани и обширни равнини от застинала лава. И цивилизации, които, нали, те съответно прият. Все още, нали, не можем да знаем, но най-вероятно не, или поне не е в смисъла, в който ни е известно на нас. Иначе, през 1994 мисията на Магелан приключва, като разбиват орбиталния апарат в Венера, той изгаря в плътната атмосфера, след което обаче нещо се променя в приоритетите на НАСА, тя обръща изцяло поглед към Марс, а Венера е тотално забравена. Всички планетарни астрономи, които до тогава са изследвали Венера и са се концентрирали на там, са изключително разочаровани, че в последващите десетилетия няма нито една одобрена мисия към Венера. Което е нали, доста неприятно. Между другото, следващата голяма мисия от детален апарат е изпратен не от НАСА, от Европейската космическа агенция. Това е Venus Express, който орбитира около Венера между 2005 и 2014 година. Една японска мисия Акацуки Орбитър, която успешно навлиза в орбита през 2015 година. Все още е там, между другото, и работи. Тя изследва атмосферата и търси следи от мистериозни светкавици в атмосферата на Венера. Мистериозни светкавици? Да, защото много трудно да бъдат заснети. За сега само има модели, че ги има, че ги няма. Не е много ясно какво се случва там. Но последните находки на фосфин, за който сме си говорили няколко пъти, това е химикал, за който се знае, че единственият му източник могат да бъдат някакви химични, биологични химични реакции или пък вулканизъм, някакви такива други неща. Та най-вероятно откритието на фосфин е едно от нещата, които е наклонило везните по посока на това две мисии заедно да бъдат одобрени. Двете мисии са част от една много интересна програма, която се нарича Discovery,
която е много, с много строги селекционни критерии, но там горе-долу се приемат няколко кандидатури между 4 и 5, като обикновено накрая се приемат две такива мисии, които да бъдат реализирани. И голямата новина наистина е, че и двете приети мисии тази година са към Венера. Няколко думи за двете мисии. Едната Veritas, тя ще бъде отново орбитален апарат, който ще бъде снабден вече с най-модерните технологии на радарите, които имаме в момента на разположение. Тя ще направи най-деталната карта на повърхността. Ще разберем много повече за Венера, отколкото изобщо някога сме знаели. На цялата повърхност. На цялата повърхност ще бъде картирана. Ще събрат данни и в инфрачервения диапазон, с което ще ни позволи да изследваме геологията на планетата, като състава на скалите, тектонската активност на повърхността, активността на вулканите, за която само се спекулира в момента. Има ли активни на вулкани на Венера? Няма ли? Втората мисия, Da Vinci Plus, пък е мисия, която ще се състои от два апарата. Един от които ще бъде приземяем апарат, първият приземяем апарат от доста време насам, който ще се спусне на повърхността, като преди това, докато се приземява, докато се спуска в атмосферата, той ще изследва нейното съдържание в много подробни апарати, на които има на борда, в опит да отговори на въпроса какво точно се объркало на Венера, защо атмосферата на Земята изглежда по един начин, докато тази на Венера изглежда по този ужасяващ начин, и дали подобно нещо би могло да се случи и на Земята. Това ще е първата проба на НАСА, която каца на повърхността от далечната 1978 година. Тя ще кацне в един планински район, който се нарича Alpha Regio, с помощта на парашут и ще умре. Буквално апарата ще бъде разяден и унищожен от агресивните условия на Венера малко след кацането, но цялата информация, която събере при това плавно приземяване, ще се обработва най-вероятно продължение на десетилетия. Има и орбитален апарат, мислите, разбира се. Този апарат няма радар, но пък има ултравиолетови инфрачервени камери, които ще бъдат използвани за заснемане и за събиране на още научна информация. И двете мисии се очаква да бъдат изстреляни някъде към 30-те години на настоящия век. Като трябва да кажем, че при одобряването на тези мисии са отпаднали други две, които са били част от Discovery програмата, едната от които е била към един от спътниците на Юпитер. Йо, най-активния вулканично активна, най-вулканично активния обект в Слънчевата система, по-вулканично активен от Земята, далеч повече. Другата пък мисия е била насочена към Тритон, това е един от спътниците на Нептун, всъщност единствения спътник на Нептун, единствения голям спътник. Тези мисии, за съжаление, остават за по-нататък, не се знае дали ще бъдат спонсорирани, те могат, имат право да кандидатстват много, но тях им казваме бай-бай. Междувременно новина, буквално от последните часове, Европейската космическа агенция се включва в партито на Венера, където вече руснаците обявиха, че ще изпратят поредния си приземяем апарат. Те обявиха буквално вчера или ония ден официално, че мисията Envision ще бъде изпратена към Венера, ще бъде спонсорирана една седмица след обявяването на двете мисии на НАСА и Европейската космическа агенция обяви своята. Тя трябва да пристигне 2034-35, като тя е много подобна на мисията Veritas, но няма да картира цялата повърхност, а ще се съсредоточи върху един точно определени участъци от нея, така наречените тесери. Тесерите са аналог на земните континенти. Това са много такива особени структури по повърхността, такива по-високи структури по повърхността на Венера. Там няма тектонични плочи и неща, нали? Ами, не е много ясно каква е тектонската активност на Венера, затова ще бъдат изпратени въпросните апарати, за да разберат повече за това. Но много важно на тази мисия е да разбере какъв е точно състава на тези тесери, на тези континенти. Ако те са изградени предимно от базалт, това би означавало, че те са предимно продукт на вулканична активност, при която огромно количество магма е изригвало на повърхността, на твърдата повърхност, след което е застивала, защото това е начинът, по който се образува базалт. Ако обаче се установи голямо съдържание на гранит, това би означавало, че в процеса на образуването на тези тесери
магмата, която излизала от вулканичната активност, е контактувала с вода и дори е застинала в потопена под вода, защото това е начина, по който се образува пък гранита. Така че това би говорило, че в някакъв геологичен стадий от развитието на Венера на нея е имало много повече вода, отколкото има сега. Чакахме с години да получим мисия до Венера, а сега получаваме цели 4. Един приятел използва често сравнението като трамваите, нали, няма и накрая дойде 4. Точно това се случва и сега. Добре, какво става с, понеже спомена спътниците спътника на Сатурн и на Юпитер, колко си спомням, най-обещаващата планета за наличието, потенциално наличие на някаква форма на живот, беше спътника Европа или се лъжа? Точно така, там да. Ще бъде изпратена мисията Клипър. Аха, да. Окей, това исках да питам. Не сме и изоставили. Не сме. Добре, тъй като това са наистина важни въпроси в крайна сметка. Имаш нещо тук за ядрото на Сатурн. Сатурн има ядро, не бяха ли газови гиганти? Точно така, но газовите гиганти се предполага, че също имат ядро, тъй като мощната им гравитация по същия начин уплътнява материята по някакъв начин, но знаем много малко за ядрата на. Можем само леко да спекулираме, но последните данни, които са получени за ядрото на Сатурн, показват, че то най-вероятно не е плътната маса, за която се е смятало до сега, плътна маса от скала и лед, както се е смятало до сега. Новото изследване предполага, че ядрото е доста по-нехомогенно, отколкото се смяташе до сега. Между плътните си части, които са изградени от такива, нали, наистина, скала и лед, се смята, че има огромни количества водород и хелий, и всъщност според новото изследване ядрото му се простира на много по-голямо разстояние, много по-голямо е по размер, отколкото до сега се смяташе, и се простира и е с диаметър 70 000 км, което е около 60% от диаметъра на планетата. Тези нови данни, които са получени, значително ще ни помогнат да разберем как се формират и как са изградени гигантските планети, не само в нашата Слънчева система, а и другаде. Но това, извинявай, това е твърдо ядро. Твърдо ядро, което е 60% от общия размер на планетата. Това не означава ли, че останалите 40% могат да бъдат описани като един вид атмосфера едва ли? Те са точно по този начин. Много плътна, тепела атмосфера. Как всъщност учените са си направили тези изводи? Как може да изследваш ядрото на планета, под която оптически ти е много трудно да стреляш. А и, както знаем, изключително дебелата атмосфера не позволява дори орбитални апарати да използват радари, за да проникнат и да видят какво се случва отдолу. За целта учените са използвали осцилациите на Сатурн. Как се използват? Какво означава осцилации? Става дума за едни своеобразни сейзмични вълни, които се дължат на много интересни такива колебания в гравитацията на планетата, които водят до подобни осцилации, които се наблюдават и в пръстените на Сатурн. И всъщност учените са изследвали как реагират на тези осцилации пръстените. Това са най-близко разположените от основните пръстени на Сатурн. Те също леко явно вибрират по такъв начин и с изключително чувствителни апарати, данните, които е събрал Касини, който вече е апарат Касини, както знаете, беше пенсиониран и изгорен в атмосферата на Сатурн, но данните, които са събрани, са допълнително анализирани и тези осцилации са засечени, и това, което учените между другото, от край време знаят, че ядрото на Сатурн е с маса колкото 17 пъти планетата Земя. Изградено е от скали и лед, както споменахме вече, но заедно с хелия и водорода, според новото изследване, общата маса на ядрото достига 55 земни маси, което е повече от половината обща маса на Сатурн. Общата маса на Сатурн е 95 земни маси. Как са се образували всъщност планетите гиганти. До сега
До сега теориите в момента, нали, твърдят, че в началото на формирането на Слънчевата система има много такава свободна материя, която постепенно се уплътнявала под въздействието на гравитацията, нали, колкото повече, толкова повече, все повече материя се събира. Според тях масивните елементи, по-тежките елементи потъват навътре, а по-леките остават на повърхността и по този начин се образува едно солидно ядро, а газовете остават образувайки атмосферата отвън. Като след което част от водорода и хелия под въздействие на високото налягане се втечняват и се добавят към масата на това ядро. Mm-hmm. Това беше досегашната теория. Новата теория твърди, че многото газ се интегрира още в периода на образуването на планетите, т.е. още преди около 4,6 милиарда години, като центъра на Сатурн, устройството на ядрото от центъра към неговата периферия, отразява съотношението на материала при образуването на Слънчевата система. Най-вероятно в началото е имало много повече скали и лед, които лесно са се привлекли, след което пък е завлечен и допълнителното количество газ, така че вероятно неговата вътрешност е много по-плътна, но пък отивайки към периферията, той става много по-порез, има много повече съдържание на въпросните вече втечнени газове. Така по този начин, изследвайки структурата на ядрото, ние до някаква степен можем да си представим как са променяли условията Слънчевата система в процеса на образуването на тези планети. Ядрото на Сатурн е стабилно, трябва да кажем. Няма циркулация от вътрешността към неговата външна част. Това го знаем най-вероятно, защото сме засекли, че Сатурн отдава много повече енергия, отколкото приема от Слънцето. Това означава, че част от топлинната енергия, която е съхранена във вътрешността му при образуването, все още е запазена. Ако имаше такава циркулация, най-вероятно ще да отдава много по-малко такава топлинна енергия в съседство. Така че ние вече знаем много интересни неща за Сатурн. Надявам се в бъдеще да разберем още и тайничко се надявам да имаме нов орбитален апарат, който да изпратим натам, а пък защо не и някоя мисия към неговите сателити, които са не по-малко интересни от тези на Юпитер. Сега, запорежа предния епизод стана пословичен с една случайна грешка, която направихме с записа и аз там споменах думата тести, само че по-малко по-разговорен начин, така че да, непредварително в последствие вече се извинявам на онези слушатели, които са се почувствали обидени от тая дума, но пак бях накосан да го кажа, но не че в опит да си мериме тестисите в случая, но че ядро е всъщност най-голямо в Слънчевата система. Ако знаем... Би трябвало изобщо, да е на Юпитер. Би трябвало да е на Юпитер, като там така, принципа би следвало да е същия като на Сатурн, предполагам. Тъй като и двете бидейки газови гиганти, мога да се Юпитер предположи, е чудовищно че... Чудовищно по-голям. Чудовищно по-голям. Толкова по-голям, че се предполага, че в ядрото на Юпитер имаме така наречен метален водород. Много особено състояние. Метален водород. Да. Много особено състояние, свръхплътно състояние на водорода, при който той под голямата компресия, която се получава от огромното налягане на цялата тази маса на Юпитер, нека не забравяме, че Юпитер представлява едни 90% от теглото на всичко, което нали, не е Слънцето в Слънчевата ни система, под въздействие на тази много мощна гравитация, водород минава в едно много особено състояние, като не можем да получим на Земята. Той е теоретичен модел, но това е... И Земята е единствената планета с желязно ядро, нали така? Не. Това е много интересно. Ако искаш, ще кажем няколко думи сега и за ядрото на Марс. Но, само аз може би, да знам, ще изпреваря малко събитието, но Марс има ли магнитно поле? Не. Няма, но има желязно ядро. Има много слабо магнитно поле, ако изобщо има, но има желязно ядро. Тъй като магнитното поле, предпоставката му е всъщност да има желязно ядро, нали така? Едно от предпоставките да има желязно ядро, другото много важно нещо е ядрото да бъде течно. И да бъде подвижно. Има движение. Което не го виждаме при Марс. Най-вероятно ядрото на Марс не е течно. Или пък, ако е течно, няма достатъчно подходящ нисък вискозитет,
за да му позволи то да се движи и да поддържа динамото на магнитното. А защо все още предполагаме? Ние се изпращали сме на камара неща до там. Ами трудно е, и всъщност една от мисиите, която беше изпратена наскоро на повърхността на Марс преди около 2 години, мисията InSight беше изпратена точно с тази цел. Мисията InSight е в противовес на повечето мисии, изпратени по повърхността на Марс, които сме свикнали да включват ровери, които да се придвижват и да събират данни. Мисията InSight всъщност представлява една статична платформа. След приземяването си тя остава на едно място. А нейната роля е всъщност да засича как се разпределя енергията от сеизмични вълни, които се образуват така наречените марсотресения. Т.е. ние знаем, че на Марс има някаква форма на земетресения, но те са продукт на нещо доста различно от тези, които са на Земята. Тъй като знаеш, че при нас имаме тектонски плочи, които се движат, блъскат се, стържат се една в друга или се подпъхват една под друга. Това е основният източник на земетресения на Земята. Марс не е така. Всъщност от 2008 година до сега апаратът е засекал общо 500 марсотресения. Повечето са малки. Иначе апарата, между другото, може да засича мърсотресения предимно нощем, защото през деня ветровете причиняват смущения, които може да регистрират земетресения, които не са там. През нощта няма толкова силни ветрове, затова тогава основно работи, т.е. нощно активна птица е InSight. Иначе повечето земетресения са слаби, едва 50 от тях са били с магнитуд между 2 и 4, което обаче вече е достатъчно силно земетресение, сеизмичните вълни, на които да могат да бъдат използвани за добиване на информация за вътрешната структура на планетата. И всъщност се оказва, че всички големи земетресения мистериозно идват от областта Церберус Фоси, която се намира в най-сеизмично активната част от Марс. Марс, както казах, няма тектонски плочи, а земетресенията там се дължат основно на преместване на вулканична маса, мантията така е леко течна, и преместването на магма, на такава на голямо количество подвижна, стопена скална маса е основният източник на земетресения. Как се мерят всъщност сеизмичните вълни? И всъщност сеизмичните вълни, които се произвеждат от това движение на маса, те отскачат от границата между мантия и ядро. И след това апаратът всъщност засича това отскачане на тези сигнали от мантията, и оттам получават, могат да получат информация за това колко голямо е ядрото, колко голямо е мантията, къде точно е тази граница. Това, което те са установили, е, че мантията се простира до около 7-800 км дълбочина под повърхността на Марс, и оттам нататък те са получили размера на ядрото. Ядрото вече на Марс, знаем точния му размер, буквално това е сравнително нова информация, че ядрото на Марс с диаметър между 1810 и 1860 км, доста в тесни граници вече е дефинирано. Това е около половината от размера на земното ядро, което би обяснило и защо той е застинало доста по-бързо от нашето, защото е доста по-малко. Но пък е по-голямо от първоначално предполаганото, което говори, че той има по-ниска плътност. Вероятно има много повече леки елементи вътре, като например кислород, освен желязото и никела, и сяра, което е характерна особеност на ядрото на Марс. И нещо интересно, това, което по-рано казах, може би е замръзнал, не, най-вероятно ядрото на Марс все още е течно, но няма необходимия вискозитет, за да завърти динамото на магнитното поле. Но пък познаването на отделните части на слоевете на планетата ни отключва важно за това да разберем как Марс е възникнал, как историята на Марс е различна от тази на Земята. Вече си говорихме за Венера, да си говорим за другия поблизост брат на Земята, Марс. По този начин до сега с такава точност са измерени ядрата само на Земята и Луната. За другите в много по-широки диапазон, не знаем колко са точно били големи. Можем по този начин наистина да разберем как Марс е загубил магнитното си поле,
Иначе интересна новина около Insight апарата е, че на него му остава сравнително малко време живот. Той изпълни първоначалната си мисия, която беше за 2 години и получи extension, т.е. получи разрешение тя да бъде продължена с още 2 години. Проблемът обаче на Insight обаче се оказва, че са соларните му панели. Те са с размер около 2 квадратни метра и това е основният единствен източник на електроенергия за апарата и за всички негови системи и инструменти на борда, но соларните му панели за последните 2 години са се замърсили доста от финния прах, да, който пътува из атмосферата на Марс. Но той, този прах, освен че е много фин, е и електростатичен. Това се знае от край време и той много плътно прилепва за всякакъв тип апаратура. Няма отърване от него. Да. Точно така. И той е прилепнал много плътно по соларните панели и много трудно. Няма как да се изчисти. И добре, на тия сложни апарати, що не им сложат по едни чистачки, бе, човек? Благодаря ти за този въпрос. Това е най-силният въпрос, който и аз си зададох и прочетах допълнителна информация по темата. Първоначалният проект на Insight да има такива апарати, които да го почистват. Имало е два различни варианта за такива апарати. Единият е специална вибрационна система, която да кара панелите да вибрират, което да отдели залепения прах, а другата система е била буквално чистачка, за която говориш, но тези системи са отпаднали в последния момент. Причината за това са две. Едното е да се спести маса за апарата, за да бъде по-лесен за изстрелване, а вторият е да се намалят техническите рискове, нещо от тези системи да фелне, заради което и целият апарат, да, работата му да се провали. Добре, но това нещо е, това е нещо, което е, да, не знам какъв е, термина, good to have, така се каже, с или без чистачки, той ще работи бели определено време. Дори да фелна чистачките, окей, ще работи 2 години, ама не е ли относително проста механика това да му се не види? Казва се, че не, и освен това всеки килограм маса е много критичен за мисиите, особено интерпланетарните, които не са в близка земна орбита. Добре, да, окей, но пак това е два пъти размера, вероятно, на моето предно стъкло на колата и моите две чистачки, вероятно, тежат сумарно по 3, да знам, по 150 грама всяка. Ами, не мога да кажа каква им е била идеята, особено предвид факта, че малко по-рано те пенсионираха една съществена част от този апарат, която се използваше, за да се пробие повърхността и да се разположи сейзмометъра под земята, където той би бил много точен. Те пенсионираха тази огромна част, но не са сложили чистачки. И това е много интересно, но да, инженерите... На мен много ми е лесно от тук, между другото. Добре, бе, що не ги сложат тия чистачки? Не мога да е толкова трудно. Но инженерите успяха да спасят. Успяха да спасят апарата, буквално отново последните 2 седмици се случи това нещо, използваха робо-ръката му за една изключително иновативна така маневра, нека го наречем. Кажи ми, че е имал парцалче в ръчичката да си ги изчисти. Не, по-страшно е всъщност. Тази маневра бихме могли да наречем маневра на отчаянието, защото тя е изключително контраинтуитивна. Нямам идея при все колко са параноични менеджерите на мисиите, как са одобрили подобно нещо, но идеята е била ръката да загребе голямо количество пясък от повърхността и да го хвърли върху панела. Нали, контраинтуитивно това би трябвало да запърши още повече панела, но всъщност не е така, тъй като когато ръката гребне на по-дълбоко, тя събира по-едри парчета пясък, който може да случи като нещо като абразив на гъбичка и хвърляйки го върху панела, те са успели да отделят огромно количество от праха, който е бил заседнал. Не чак толкова голямо, но са успели да повишат, да подобрят добива на енергия с поне 5%. Това са около 30 ватт часа на ден, които апарата ще има на разположение. Така че това му дава допълнителен живот. Иначе всички тайно се надяват наблизо да мине така наречените Dust Devils се наричат или пясъчни дяволи. Малички торнада. Мини торнада, които са характерни не само за Марс, има ги тук и на Земята, но такъв Dust Devil преди време мисля, че спаси ровър Spirit, който и беше подложен на същата заплаха заради замъгляването на соларните му панели, но все още няма късмет Insight да мине през такъв Dust Devil. Много е странно, че метода, по който да се удължи живота и да си посипеш главата с пепел. Това работи и при хората. Добре, Нико, остана ли нещо друго, което искаш да ни споделиш набързо, тъй като наближаваме вече кръглия час? Уха, ами
мисля, че едно от по-интересните неща, отново да, тъй като си говорихме малко по-рано за Сатурн, споменахме гиганта, първенеца, покровителят на Слънчевата система Юпитер, да кажем няколко думи и за него. Едно от петната, между другото, на повърхността му, които знаеш, че визуализират гигантски бури, някои от които са с размерите на Земята и други по-големи. Например, голямото червено петно. Една от тези бури се нарича петното на Клайд Фостър. И мисля, че по-скоро петното на Клайд го наричат. Mm-hmm. Той е кръстено на астронома Клайд Фостър, който е аматьор от Южна Африка, който през 2020 го открива това петно. Интересно е, че апаратът Juno е регистрирал особена промяна в неговата структура, която много интересно се визуализира. Тук ще ти покажа ни снимки, как изглеждало петното преди това. То е било кръгло, много плътно. Но при 33-тото си преминаване, близко прелитане край Юпитер, Juno е регистрирал, че това петно, което е разположено между другото в близост до голямото петно, се е отдалечило от голямото петно и се е променило, добивайки една много сложна структура, подобна на един вортекс, както виждаш, много различно изглежда вече данните, които са добити 2021 на 15 април. Тази трансформация не е ясно на какво точно се дължи. Тепърва има да изследваме сложната динамика на бурите на Юпитер, но пък наистина картинката е изключително впечатляваща. Да. Много е красива. Идеално за фото. Да, не се знае и изобщо на какво се дължи това петно. Предполагат учените, че се дължи на един материал, газов материал, който изригва от вътрешността и преминава над горните слоеве на атмосферата, така се издига, буквално пробива горните слоеве на атмосферата на Юпитер. Не е ясно колко ще е трайно това малко петно. За червеното петно знаем, че вече е доста трайно, но за видимо е, че тези бури търпят непрекъсната промяна и трансформация. Да, и ни носят естетическа наслада. И разбира се, всяка снимка, така добре зумната снимка на Юпитер, наистина удоволствие, задоволява всякакъв тип естетика, просто да видиш, да видиш как се самоорганизира една нежива система в нещо изключително красиво. И отново, нали, цената, която плащаш, е усещането за нищожност. Да. Което е, да, то е нормално, когато говорим за астрономия и за планети и за всичко останало. Никола, фантастично, благодаря ти много за интересните новини днес. Благодарим и на вас, онези от вас, които са останали, но и онези от вас, които са си тръгнали поради една или друга причина. Благодарим ви за подкрепата, за това, че ни слушате. Ако искате да продължите да ни подкрепяте или пък тепърва да започнете, може да го направите на сайта patreon.com/ratio.bg. Чекнете компанията Melon. Melon са фантастични, не само защото ни подкрепят, а и защото е най-добрата софтуерна българска софтуерна компания през 2020 година. Търсят си таланти като вас. Благодарности на Melon, че подкрепят популяризацията и комуникацията на науката. И не на последно място, разбира се, да повторим програма Публики на Национален фонд Култура за това, че подкрепят нашата малка организация и я подпомагат в нашата огромна мисия, всъщност да комуникираме наука на хората. Нашите едночасови научни стадиони. Точно така. Благодаря на всички ви. Вакцинирайте се, сега не съм ви го казал, защото е контравършал, но така, не знам, що е контравършал това. Във всеки случай, направете го, излезте малко на слънце, насладете се на хубавото време и се надявам да се видим вече и чуем и следващия път. До скоро. Чао!